Hola señorita. Olei, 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 olei. S-a terminat cu zânele, reginele, prințesele. Hola señorita, sexy mamacita. Forme, buze, unghii, gene, scheme, mișcare, frecare, motoare, picioare, cu tare, cu tare, cu tare. Mama, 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 ce femeie am în față, va băga pe toate ceață. Ea e señorita. Аплодисменти за гордите и щастливи родители. Ce talent, ce eleganță, restul luați-vă vacanță. Ea e señorita, sexy mamacita. Уважаеми родители, Сами Бей и Севгизел Ханам, добре дошли! Официално, тържествено и грандиозно ви посрещам на този ваш семейен празник. Поводът за вашата гордост. Тя не е една, те са две гордости във вашето семейство, но в случая, в този момент, празнуваме вашата гордост на име Дамла. Да бъде здрава, да бъде щастлива, да бъде все така красива и да бъде гордостта на мама и тати цял живот. Най-вече да бъде здрава. Дами и господа, едни аплодисменти за гордите и щастливи родители, да ги приветстваме официално с аплодисменти. Те също са развълнувани и са много горди в същия момент. Сега вече обаче е момента, в който настъпва кулминацията на вечерта. Кулминацията, когато вече ние официално трябва да посрещаме момичето, заради което сме се събрали тук тази вечер. Тя пристига, дами и господа, с своя брат. Нейният брат на име Алекс е нейният официален кавалер тази вечер. А след малко ще ви кажа пък Алекс какво е подготвил за вас. Но след малко. Сега посрещаме Дамла заедно с брат си Алекс и цялата компания абитуренти. Сега е момента на абитурента. На крака станете и заедно го посрещнете. Сега е момента да почнем да броиме. С оркестър чарния да се веселиме. С всички екстри да се заредиме. И нека заедно да изкрещиме. 12. Отгоре до долу си тарикат, покажи се брат ми, ракицак кицак, фейстив еслайн, пак ще гърмиш, с Вано и Алекс ще